Франция започва експеримент. Пилотно в 200 училища учениците ще предават мобилните си телефони още при пристигане в училище. Целта е да се осигури дигитална пауза и децата да внимават повече в час. Ако експериментът е успешен, от началото на следващата година забраната ще бъде въведена в цяла Франция. Каква е ситуацията у нас? Забрана за мобилни телефони в училищата няма. Според закона учениците не трябва да ги използват в часовете и всяко училище само решава чрез правилника си как да се справи с проблема. И докато учителите са склонни към тотална забрана на мобилните телефони, то родителите смятат, че това само ще влоши нещата. Защо? В репортажа на Елиана Димитрова. В правилника на столичното 22-ро училище има точка, според която учениците нямат право да използват мобилните си телефони по време на учебния процес. При по-малките ученици се ползват кутии, в които децата, влизайки в стаята, оставят телефоните си. Колкото до по-големите ученици, учителите настояват при влизане в час те да изключват телефоните си и да ги оставят на чиновете. Разбира се, тези правила се нарушават. Когато ги вадят, когато играят, когато във Viber чатат. И това естествено пречи на учебния процес. Най-малкото пречи на самото дете за усвояване на материала. Понякога пречи и на учителката. За да не се случва това, някои държави като Швеция, Англия, Франция, Италия, Германия вече опитват забрана на телефоните в училище. Възможно ли е и в България? Като идея на мен много ми харесва да има тотална забрана. Но на практика смятам, че няма да се получи. Родителите са тревожни, искат във всеки момент да имат реална връзка телефонна с децата. И много трудно ще се въведе, така аз смятам, тази забрана. Според Асоциация родители, това, че децата се обръщат към телефоните си в час, означава, че преподаването не е достатъчно интересно. Смятам, че една забрана би влошила само ситуацията. Децата биха търсили начини да я саботират и няма да се стигне до ефекта, който всъщност се търси. Децата да са фокусирани в час. Това, което би направило децата фокусирани в час, е да им е интересно. А как да им е интересно в различните предмети е задача на училището и на учителите. И все пак да си припомним резултатите от PISA на нашите 15-годишни ученици през 2022. Те бяха последни по математика в Европейския съюз, бяхме в дъното на таблицата и по четене и природни науки. След публикуването на резултатите, директорът на PISA каза: смятам, че твърде много млади хора в България са станали почти зависими от телефоните си и се чувстват неспокойни, ако телефоните им не са близо до тях. Това влошава резултатите им на теста PISA, но и можем да видим как това е свързано и с по-малко удовлетворение от живота, от социалните им контакти и повече безпокойство. Цифрите също показват. В България 46% от учениците се разсейват с дигитални устройства в час. Средно за PISA те са 30%. За сега Просветното министерство не предвижда забрана за телефоните в училище. В закона за училищното образование пише, че учениците не трябва да използват телефоните си по време на учебните часове. Нещо, което разбрахме, не се спазва. Могат да се използват само с учебна цел. Може би е назрял момента за нов дебат и нови решения.